Забраната на мобилни телефони в училище предизвика различни реакции сред учители, родители и, разбира се, ученици. Според някои това е излишно и дори вредно, а според други един от начините да се реши проблема с ниския успех в училище. Дали мобилните устройства трябва да останат извън класните стаи е въпросът, който повдигаме в следващия разговор. Намираме се в Средното училище за европейски езици Свети Константин Кирил Философ в Русе, където се срещаме с ученици от няколко възрасти и техните преподаватели, госпожа Адриана Ангелова и госпожа Стоянка Симеонова. Добър ден! Здравейте! Добър ден! За какво най-често използвате телефоните си? Първо към учениците. Здравейте! Аз се казвам Виктория Димитрова и съм ученик в 12-ти клас. Най-често аз използвам своя телефон, мобилното устройство в училище за бърз достъп до Classroom, класните стаи, където много често преподавателите изпращат материали, които работим в часовете. А конкретно в училище в помощ ли е телефона или по-скоро разсейва? За мен, ако разумно се борави с мобилното устройство в час, то би следвало да е в помощ на ученика и да улеснява учебния процес. Но в случай, че се злоупотребява, използва се за социални мрежи, разглеждане, което най-често, или пък споделяне на така често разпространеното вече решени тестове, с цел преписване или с помощ на ученик, който се изпитва в часа, тогава вече устройството, мястото му не е при ученика в класната стая. Аз съм Преслава, уча в 11 клас в училището по европейски езици и най-често използвам телефона си да си пиша с приятели, които са от други училища. Освен това, използвам телефона си, за да имам бърз достъп до материалите, които пускат учителите в класните стаи в Classroom и звъня на родители, когато е необходимо. Случвало ли се да го забравиш вкъщи? Случвало се. И какво се случва тогава? Майка ми се е притеснявала за мен, но се сеща, че може да се обади на класен ръководител и да ме потърси където трябва да съм в училище. И ме е намирала. А как успяваш да разбереш подробностите около учебния материал, когато устройството не е до теб? От съученици. Говорим си без телефони. Когато имам приятели около себе си, които да ми помагат, не намирам необходимост от телефона. Нека си стои вкъщи. Госпожо Симеонова, кажете ни какви са правилата в вашето училище? Позволени ли са телефоните по време на час? Вие преподавате руски език? От тази година педагогическия съвет на първия за тази учебна година съвет взе много единодушно решение мобилните телефони да не бъдат разрешени за ползване по време на час. Истината е, че това решение се базира включително и на един от нашите закони. В Закона за предучилищното и училищно възпитание в България е регламентирано, че за мобилните телефони няма място в клас. Как се отразява това на учениците? Имате поглед допреди забраната и след нея? Аз ще бъда пределно откровена. При нас по руски език в профилното обучение до тази година нямаше одобрен учебник за работа по профил. И единственият вариант да предавам на учениците си материалите, по които работим, беше Classroom, т.е. електронния вариант по електронен път. Друг е въпросът, че тези материали винаги могат да бъдат разпечатани и използвани, защото аз смятам, че наличният учебник, материалите налични на хартиен носител са незаменими по отношение на работата. Работата с телефоните показва, че често пъти следствие на лоша връзка, телефоните забиват, материалите могат да се отварят. Да не говорим, че това е една много сериозна предпоставка учениците да се разконцентрират по време на час и вниманието им да бъде отделено към друга посока. Госпожо Ангелова, при вас? В часовете по философия имаме часове, в които наистина имаме нужда от телефони. Когато давам, примерно, тема за дискусия или давам някоя тема, която е за дебат,
телефоните помагат за по-бърз начин на намиране на информация, която да им бъде в помощ. Но все пак, както каза и госпожа Симеонова, телефоните са и вреда. Много бързо учениците се разконцентрират, решават да играят на игри или да се пишат в часовете и по този начин те не са активни в часа по философия. Как беше преди години, когато ги нямаше телефоните? На мене вече ми е трудно да си спомня времето, когато смартфоните не са били налични и не са били в джоба на всеки един от нас. Съвсем откровено го признавам. Що се отнася до работата обаче, нашето училище е добре оборудвано. Ние във всяка класна стая разполагаме с мултимедиен проектор и всичко с лаптоп. И всичко, което е необходимо за работата, може да бъде показано на бялата дъска. Тоест, абсолютно не се налага учениците да прибягват към телефоните. Моето лично мнение е, че телефоните оказват отрицателно влияние върху образователния резултат и също така повлияват негативно емоционалното състояние на децата. Кога ви е така най-необходимо и кога мобилното устройство улеснява вашата работа като ученици? Аз съм Мария Иванова и съм ученичка в 11 клас. Всички сме чували родителите ни да ни казват как когато те са се готвили за училище е било много трудно и им е отнемало доста време да се подготвят, да намерят информация. И ходили са по библиотеки, отнемало им е много часове. И мисля, че по този въпрос, когато се използва в къщи по време на подготовка за някой час, телефоните могат да са от полза, защото с такова голямо количество информация, което имаме налична, е много по-лесно за учениците да намерят всичко, което им трябва много по-бързо и им спестява време. От друга страна, това може би ни прави доста по-мързеливи, защото сме свикнали всичко да ни е наготово и да не полагаме някакви големи усилия. За по-малките ученици не е полезно да имат достъп до телефони, защото така те от малки свикват, че с много малко усилия могат да свършат работата си и ги прави доста така нетърпеливи и мързеливи и когато трябва да положат повече усилия, лични усилия за подготовката си, просто не се занимават изобщо и вече с наличието на изкуствени интелекти прибягват и до това. Според мен телефоните могат да ни помагат да ни представят факти и информация, но не трябва да мислят вместо нас. Наричат ги модерните пищови. Така ли е? Аз се казвам Мема, от 11 клас съм и според мен телефона наистина може да се нарече модерния пищов, защото, както сама казахте, се използва за преписване, изкуствения интелект, разконцентрира учениците. За никого не е тайна, че това е сигурен начин за преписване в ръцете на учениците. Просто наивността тук няма място. Пречи ли според вас прекомерната употреба на мобилни устройства на изказа на учениците? Какво е вашето наблюдение? Мисля, че електронните устройства затрудняват общуването между хората. Не случайно, даже ЮНЕСКО има един доклад, в който излиза с отчет с призив за забрана на използване на смартфоните в училище, защото и там се прокламира идеята, че в образованието трябва да се обърне внимание на човешкия фактор, а не на изкуствения интелект. И според мен хората, за да останат човеци, те трябва да поддържат умението си, да разговарят и да общуват помежду си. А нашето средство за общуване е език. Вече има доказателства, приведени от научни изследвания, че писането на ръка и четенето на книжен носител са фактори изключително сериозно развиващи човешкия мозък. И тук не става въпрос за консервативност. Става въпрос точно за това да съумеем да съхраним и да опазим у себе си онази тънката човешка част.
Госпожа Ангелова, вие как успявате като преподавател да задържите вниманието на учениците? Трябва да се призная, че е предизвикателство да им задържа вниманието и да ги отдръпна от телефоните. Това, което аз използвам поне в часовете, както казвах, често правим дискусии. Дискусии, които са важни за тях, които са свързани с тяхното ежедневие. Правим дебати, използвам игрови методи, когато се наложи. Но по този начин, особено чрез дискусията, когато въвлека абсолютно всички ученици да бъдат активни и да участват, тогава те забравят за телефоните. Разбира се, тук в часовете мога да използвам и визуални ефекти. Пускам видеа, кратки филмчета, презентации, които да им задържат вниманието. Прибягвали ли сте до смарт контролни? Не съм прибягвала към смарт контролни, но съм прибягвала към упражнения, качени в Classroom, които изискват използването на телефон, за да могат учениците да направят своите упражнения. Според мен този вид изпитване не е по-добър от писмения, защото ние бяхме правили по химия, география, мисля, че по тези предмети. И, например, учителя може да зададе колко време да имаме за въпрос и после не може да се върнем при другите въпроси. И така, ако си объркал нещо и го осъзнаеш след 5 минути, няма как да си промениш отговора. И лично на моя стария телефон много забиваше и понякога се случваше и да не мога да вляза в самото изпитване. И затова според мен смарт-тестовете не са ефективни. Още нещо за смарт-тестовете. Случвало се в програмата, която използваме да направим този смарт-тест. Отговора, който аз или някой мой съученик дава, ние сме сигурни, че този отговор е правилен, но в програмата така е закодиран, че посочвайки правилния според нас отговор, той се оказва грешен. И се е случвало по-късно, когато проверяваме с учител, отговора, който ние сме посочили да е правилния, но според програмата да е друг, което води до намаляване на точки и на оценка. Да добавя, че когато на смарт тест има задача за свободен отговор, има определени изисквания и ако е така закодиран теста, че, например, вместо главна буква си написал малка или грешно е сложена запетая, има такива тестове, които автоматично приемат отговора за грешен и ако учителя след това не провери лично отговора, въпреки че той е правилен, се приема за грешен от самата програма. И това също е минус, така че аз също не харесвам смарт-тестовете. Беше съм учител по руски език в един велик руски роман, който мисля, че е много популярен. Майстора и Маргарита на Михаил Булгаков. Там има едно знаменито изречение. Ръкописите не горят. Писаното слово си остава. Както казах малко по-рано, не използвам смарт-тестове, използвам традиционния вариант, който е тест на хартиен носител. Точно заради такива неща. В крайна сметка устройствата, както и приложенията, винаги правят грешки. Благодаря ви за този разговор. Благодаря. И ние благодарим.